Така стигаме до един от, може би, най-важните TikTok лайфове, на които съм присъствал напоследък. Важен е, защото ако не беше този лайф, да попадна случайно на него и да видя, че освен голи твърдения в пространството, има наистина дело, има наистина документация, която доказва престъплението на Янко Йорданов Стоянов, може би това видео в момента нямаше да се случва. Благодаря на Жоро Старец от планината за упоритостта, за желанието да информира общността. И аз се намесвам поради факта, че това, че Янко Йорданов Стоянов и Стареца са стари потребители в TikTok, имат някакви отношения, прави някои от хората да смятат, че това може би е поредната TikTok закачка и интрига, както и огромните усилия, които Янко Йорданов Стоянов и Янкик хвърля да лъже и манипулира, подкрепени от няколко утайки около него, прави така нормалния потребител да не може да се ориентира в фактическата обстановка. Точно за това видео ще помогне всичко да може да се види на едно място и човек да извади сам преценка за случилото се. Аз според мен нещо лъжите, някакви неща си измислят. Може и да лъжим, то аз, ако съм на твое място, и аз ще искам да лъжите. Така си мисля си, че лъжите, че правите някакви схеми такива. Какви схеми? Каква ми е схемата? Това, което ми го е пратило, всеки може да го напечата и да го такова това нещо. Добре, бе, знаеш какво, искаш да направим така. Няма егине, има потърпеш, няма егине. Чакай малко, искаш ли аз да ти платя? Аз ще платя едно свидетелство съдимост твое, ти да си изкараш и да го покажеш на лайв. Добре, ако нещо не отговаря, какво правим? Няма какво да кажеш, това правим. Искаш ли аз да направя така? Добре, ако нещо не отговаря, какво правим? Добре, дай да го направим. 10 000 евро бас. Ако не 10 000 долара имам да вземам от вълка, направо че ги вземеш. Ама ти чакай, ти откъде вземеш да дадеш 10 000 евро? Добре, как ги правите тези работи? Аз направо, брат, че как ги решавате? Ти откъде ще ги вземеш тези 10 000 евро? Ти откъде ще ги вземеш? Аз го имам номера на делото, не е нужно някой да го пише, аз го имам. Ще ги дам на тебе. Киро ще ги вземе от Тошко и аз ще ги дам на тебе. Ясно, Димек, значи ще трябва да поизчакам малко от теб да взема, така ли? Бати шоуто, бра. Добре, кажи сега на тази хижа как са условията. В смисъл, ти си сценарист, аз шоу не съм. Янаки днеска ми вика, във Варна някакво дело, 4 годишна присъда съм имал. Сега говорим за това в Плевен. Не бе, тук ми пишат някакво дело във Варна, някакви номера ми пишат тук. Иначе екаре, описание, затвора в Плевен. Вие постоянно ме осъждате, ма какво те ме вкарат в затвора, бе. Уведомява за изтърпяно наказанието по НОХД, така не знам, всичко от 30-47. Не бе, топ отвъдния, топ. Слушай сега, гледай. Размер на наказанието 5 години и начало на 12.04.2016, така. Към 02.10.2019 си го изтърпял, т.е. фактически, той не знам, що пише, е изтърпял, фактически 3 години, 5 месеца и 20 дни, Б, от работа 8 месеца и остатък УПО, не знам какво УПО, не знам, наистина някакви са картини. Страшни сте, брат, че аз направо забавлявате ме, честно си казвам, забавлявате ме. Остатък, извинявай, УПО 10 месеца и 10 дни. Всичко 5 години освободен. То не излиза сметката. Ти на 8 месеца, 10 месеца, 3,5, той излезе 4 години. То не излиза. Те сметките не излизат. Освобождаване. Ма те сметките не излизат, сметни там месеците и това то не излиза присъдата. Значи ти пресрочно си пуснат, ето виждаш. Как ги пишете тези работи, брат? Така. Топ, всичко е топ. Жоро, големи играчи сте, брат, че 5 години освободен на 03.10.2019 с определение по ЧНД, нямам идея защо кое е това, 69... Ще падне времето, Жоро, 8 часа имаш, пада времето да фъргат гифтове. Час на общ ход дело. Ясно, да. Влязло в сила, изпратено от затвора. Страшни са. Настоящото важи за районен съд Варна, главна директ, така има някакви номера. 2016 е влязъл до 2019. С Голямския ли си лежал в Плевен? Нали ние с Киро снимахме и изкарахме кога съм влезал, кога съм излезъл, нали ви снимахме там бележката? Какво са правите на шанта ви? Да, Голямския. Гледай ги каса правят на шанта, майко... страшни сте. Топ сте, Жоро, топ сте. Той е починал. Добре, кажи сега за новата присъда там. 4 годишна. Днеска съм бил човек. Как не знаеш, Янаки днеска вика, излезе делото Варна 4 години. Сега ме слагат до Янаки, бе. Нали сте дружки там? Виж какво ви казва, общо имам с Янаки, виж как са цепи от дружката. Изнасилвачите могат да бъдат спрени само от нас. Искаш ли да прочитам трите страници, че Сивия вълк срича още най-вероятно? Жорка, страхотни Голямския сте, почина, брат. Да, може да е починал, да.
Почина, да, те казаха. Вие сте големи играчи. С Голянския ли Добре, кажи лежа, там бе? на хижата. Кажи бе, с Голянския ли лежахте, плен? Дай, какви работи, виж какви работи ми го... Кой знае каква лимонка си бил там, въобще тига. Голянския, че Ама най-вероятно ти си бил, бати ти си Голянския. работил с повече затворници, отколкото аз, бе, човек. Ти нали си работил с И ти някакви казвам, кой знае затворници? каква салага си бил вътре такова. Янко, аз Играч си, бе, така си голям подскачал. играч си. Да, бе, подскачал съм. Каквото кажеш ти? Кажи Не, бе, сега на нищо, хижата, бе. как е, Виж, добре ли са условия? Има герб на такова и печат, гледаш. Да, бе, виждам, правите някакви работи, ама Нищо пропускате не... такова. Кое пропускаме? Слушай бе, това си има Всичко е екари точно. валидно до 30.04.2026. А някой скоро го е валял, да знаеш. 30, какво е 04... това? Не, това свидетел за съдимост. Някой ти е скарал справка за съдимост, бе. То Няма, правите, с какво лъжите, лъжем? измисляте си С лъжите. какво лъжем? Сега, Айде опитал изкарайте си. делото, нали имате някакъв номер? Айде изкарайте да видите какво пише в делото. Нали сте Защо не играчи? си Нали изкараш имате ти някакъв делото, номер? да Нали кажеш го за снимахме защита? и ви го Ето, пратихме. защо не си изкараш? Изкарайте да видите какво пише в делото. Айде. Ето бе, закри имената там и Така ще ме карат да егенетата. ходя да си извада сега, аз не знам да си извада някакво копие от съдебните документи. Иди бе, Сега Шил, иди. какъв? Понеделник Шил с извада копие от съдебните документи. Айде да я видим сега, да видим после какво ще говорите. Айде Просто да видим после усещам, какво че ще ще забравиш. говорите. Според мен ще забравиш. Добре, ма няма да забравя, понеделник е след Обещаваш ли? 2 дена. Обещаваш ли? Понеделника отивам си пускам такова, сигурно вторник сряда ще ми го Обещаваш ли, дадат. че няма да забравиш? Обещавам, ще го снимам и ще видим, тя ли ми се извините. Ай, аз ето ще как съм правиш първия ден ще се работи? извини, обещавам ти. Ти лудите хора, братче. Добре, Аз как съм ги първия ден измислят тези ще се работи? извини. О, Хофман ония ден вика, то го има в някакъв регистър, вика, има в някакъв регистър, вика такъв регистър. Учиме на Пол, Как чай да си го ги изпратя на измисляте тези Хофмана, неща, стой бе, малко. човек? Чай да го изпратя на Как си ги Хофмана. измисляте тези неща, бе, аз направо. Пускам го и Гледай, на Хофмана, да знаеш. Слушай, на ще друсан изкарва ли беше? някой Честно ми кажи. стената на срама. Той самия е Надрусан ли срам. беше? Честно Той кажи. самия е срам. Кажи бе, Моля? надрусан ли беше? Ма не бе, то няма такива работи. Поне се информирайте, поне Кажи, бе, че кажи, правите надрусан някакви ли шавайте, поне се информирайте, такова е Кажи, със смисъл. виж, Ма, това, което успях да разбера, е, че ти имаш няколко Да. присъди, няколко обвинения и слушай, няколко присъди. какво говорите? Ти много добре знаеш и не само ти, а и ти може да не знаеш, но всички други знаем. Слушам те, да, слушам. А, Слушай. Бре, и ти да видиш да е. Страшна работа. или приложение. Нямам идея Няма, какво аз това, не знам. понеделника ще до съда да искам да си извада копия от тези неща и ще... Да сравним, да видим как лъжите и как преправяте. Добре, И бе, ще може направим виж сега. такова сравнение и ще... Толкова си убедителен, че успя да му убедиш, че може и да е преправен. Наистина, мен до някъде в момента, ако трябва да съм честен, ето казвам ти най-честно, в момента в мен напират някакви съмнения, че може и да са ме подвели. Някаква манипулация. Тук ми слага карта напират капан, някакви слушайте само съмнения сега в мен, някаква- чуй може и да са ме подвели. Не бе, слушай, ще кажем на Вовата да такова мобилния. Вовата ще фърли някой лев, ще извадим тук документи и ще сравнявам. И не дей се опитва да сменяш темата. Владко не го мисли днеска. Няма да Влад сменяме 150. темата, ще Виж, извадим чакай, документи и ако ще го мислиш- сравняваме. Чакай, сега ще се върнем на Владко, ама аз не забравям за какво съм фанал. Няма бе, няма. Как ще забравиш, бе? Няма да забравим. Хора, розички за спида. Не са вълнувам от такива работи. Даже ме е гнус да говоря за такива неща, но виждам, че ти нямаш такива скрупули. Явно там във вашите групичка явно така приемате, нали, така. Явно във вашата групичка винаги има гнус, явно във вашата групичка не е проблем. Айде сега, гнус го. Майко. Яко. Значи, хора, стареца е единствения тук, който мога да го приема като достоен противник. Яко между другото Ние си страшни сте в изчервен. манипулациите, Леко сте си много добри. изчервен. В Ако трябва да съм манипулациите сте честен, супер сте, цвета супер ти- сте. Нищо, дай В пак за Владко. манипулациите Аз ще сте се направя, че уникално темата я добри. сменяме. Слушай, дай Не, пак бе, за Владко. страшни Добре, сте, бе, слушай, страшни слушай. сте. Пи Страшни малко сте. водичка. Пи малко вода. Добре, как мога да говорите Пи подобни малко неща? вода. Ме гнусно Пи, бе, въобще ето от твой такива приятел неща. съм, Да... бе. Пи малко вода. А, Пи малко водичка. Жорка, да не е само... Слушай се, ти представяш се с тия манипулации, където Няма правите да ми манипулации, направите бе. реклама. Аз нямам И хората манипулации, почнат да бе. ме подкрепят Казах ти, повече. ако докажеш Дигай обратно, ще съм ръцете. първия ден ще се извини. Представя си хората да почнат да ме подкрепят повече, сте шменди капели, където Няма правите. такива хора Какво към правим? момента, брат. Хората Да не питат, стане ако обратния подкрепи- ефект. Чуй, ами, Ей! казвам ти, няма вариант. Знам, че се искам, а няма как да стане. Жорка, на лъжата Не. краката са къси. Няма на лъжата На краката. лъжата Няма краката нищо са общо с къси. лъжата. Къси Да са, знаеш къси и са. краката. И само да ти кажа, Давай. когато намерим клиповете Давай. един ден,
Направо търпение нямам, искам да им видя физиономиите на тези хора, които са го подкрепили. А клипове ще виж клипове ще Не е невъзможно да се намерят най-вероятно, ако Добре, изкарам достатъчно дълги възможно връзки. ли е сега да ми направиш реклама да се получи обратния ефект, да почнат хората намерят повече да ме достатъчно подкрепят? дебели връзки в прокуратурата в Плевен, може и да ги пазят все още архив да има. Какво ще намираш, аз в понеделник ще отида до там, бе? Човек, нали съм от този град, нали ме познават хората, от ли си, питате, звъни някой телефон и питай. Ма те хората насочиха къде я търсим, не знам дали Гледай знаеш. го, братче, как? Гледай, ти си страшен си, братле. Казвам ти кой насочи, аз къде знам къде я манипулацията и в интригата си добър, признавам ти. Няма добър си в къде е това нещо. интригата? С документи тук, къде е интригата? Слушай, виждате, че на лъжата краката са къси. На мен ми харесва това, защото колкото повече се Да. опитват да се измъкнат, толкова повече се обатачват. Ама Жорка, то на лъжата краката са къси, Сигурно братче. и както Няма да виждаш, стане. изкочи Няма всичко. да стане. Рано или късно ще Нали излязат знаеш, този че документ. има хора, които са психолози, психиатри, те ги наблюдават тези тук си неща. много прав, рано или късно ще излязат този документ. Не може, Жорка, не става, Жорка. Тук има и преди, че има интелигентни хора. Тук не са затворниците, с които си свикнал да работиш. Тук има интелигентни хора в това приложение. Нали, не всички са. То е ясно, че 10% са тотал щета, ама. Така най-интересно първо предстои, че тази пролет ще гледате много интересни неща и просто много забавни моменти. Сега ще ти кажа нещо, което не знаете. Въпросното име, което сте сложили там, въпросното име живее еди къде си и въпросното име е, как да го кажа? Как да го кажа? Е длъжностно лице. Така че просто не, това е комично, в смисъл. Страшни сте. Жорка, вие сте мъже в черно. Хора, загубихме, но се представихме достойно. Благодарим на нашия брат Сиевов за подкрепата. Надяваме се и други така хора за възможности тук да удрат едно рамо, да не да скатават. Чай да видя къде ти беше То свърши, бе. Тук ми искат номера на делото, чай да го намеря. Той тук... Давай там номера, всичко. Ти си човек, да. Секунда само. Хора, наблюдаваме как се казва това, бе, Девна? ЦРУ в действие, Централното разузнавателно управление в действие, главният агент Штирлиц, изпълнен от Жоро Старец. Слушай, бе, някой чай, аз тук не проживе. Ти MDMA си има, бе. Какво е това име? Така. Как ги измисли? Сега ще измисли нещо много. Съгласно закона за контрол върху наркотичните вещества и прекурсорите, държал високо рискови наркотични вещества, както следва: 15,92 грама кокаин със съдържание на активно наркотично действие, така компонент, така. 0,263 грама MDMA на стоеност. 0,263. Не, чакай, може не, защото ми е размазано. Добре, бе, може някаква друга цифра, защото ми е размазано леко. Ама това означава грама да го разделиш. Смятай 0,6. Чакай, бе, чай да благодаря. Лъжата краката са къси, няма се връзвате на манипулации, на лъжи и на интриги. Не се връзвайте на манипулации, тук Янко е много прав. Вярвайте само единствено на документи. Не се връзвайте на манипулации. Вярвайте само единствено на документи. Когато изкарат документи с герба на Република България, с подписи, да не казвам на кой секретар и така. Вие сте напечатали нещо тук. Да, хора, това са манипулации. Хора, никога не се връзвайте на манипулации. Вярвайте на документи, екария. Когато някой ви покаже... Какви документи вие сте напечатали нещо на чакай малко, мен това е гаранцията, че понеделник ти няма да напечаташ документи, бе. Това ме гаранцията, че понеделник ти няма да се напечатваш документи или какво ще правим? Ама пак те питам, това е гаранцията, че понеделник ти няма да се напечатваш документи ли? Не бе, кажи каква е гаранцията, че понеделник ти няма. Ще се надиграваме с напечатване на документи или какво ще правим? Дайте трите имена. Вай тук искат да проверяват всичкия човек. Направо Янко стана за кашмир. Мисля, че след като изгледахте лайфа на стареца от планината и държанието на Янко, надали сред вас има човек, който да не е видял гузният и виновен Янко, който се опитва да се измъкне, и Жоро Стареца от планината, който повтаря постоянно едни и същи факти, които са безспорно доказани в съдебно дело, и Янко просто няма какво да направи. Неизбежно е всички да знаят истината за Янко Йорданов Стоянов и неизбежно е ние да се опитваме да предпазиме българските момичета и българските жени. Ако това видео беше факт, да кажем преди 2 години, момичето, което в момента се бори в съда във Варна, да бъде защитено,
нямаше да стане негова жертва. Това ми дава увереността, че правенето на това видео е изключително важно, за да може да предпазим максимален брой момичета и жени. В анонса към това видео аз поканих Янко Янкик да се свърже с мен и да изкаже своята позиция и гледна точка. Той не се възползва от тази покана, но неведоми се пътищата на TikTok и без да е организирано и без двамата да предполагаме, се срещнахме и сега ще видите какъв разговор проведохме. Си правите контент на мой гръб, бе. Пак ли си правите контент на мой гръб тук? Така е, Янко. Господа моралисти, пак ли на мой гръб си правите В контент? смисъл, понеже Краси одеве обсъждахме защо ти не си искал да говориш и евентуално да се защитиш по дадения казус, ти с случването си му отговори защо. Принципно аз му го казах реално. Кирил, преди това му кажи, че ти си се качил и си ме заговорил на тази тема, никой не иска да... Няма за какво да се защитавам, разбираш ли, хората, да ме познават, не има никога в насилие и такива работа. Значи, друсаме тримата в дискотеката, правим тук тройка, занимавам с други работи, с други хора контактувам, затова си има донагласие, но не казвам, че съм невинен. Затова си има донагласие, ти си има такова и след това приемам сменят дознател, защото дознател казва няма изнасилване такова, пускат му дисциплинарна проверка. Оттам прокурорката си прави отвод, слагат друга прокурорка, нова дознателка, сменят 2-3 пъти показанията, подучват там какво да пише, какво да говори. Донагласец има, но аз пак ти казвам, не казвам, че съм невинен, защото се занимавам с други работи и с други неща и така. Значи, Янко, доколкото те разбирам от това, което казваш, ти имаш вина там, наркотици и работи, чувстваш се виновен и към секса... Аз не съм невинен, пак ти казвам, но не е така. Добре, но ми казваш, че сексуалната част нямаш вина, защото е доброволна тройка. Сексуалната част нямам вина, имам вина, защото тя наистина се страхуваше от мене, защото аз се ползвам с репутация на лошо момче, разбираш. Ага. От тази гледна точка. Истината много ме беха урисували, много ме беха таковали. Но пак ти казвам, това е нормално. Когато се занимаваш с някакви незаконни неща, когато вървиш срещу държавата, е нормално репресионния апарат на държавата да постъпи по този начин. Разбираш, то няма универсална справедливост, няма универсална... Ти си жертва на системата. Жертва на системата си, която те маха. Ми казваш, че... Аз ти казвам, че не съм невинен, ти ми кажеш жертва на системата. Добре, но към сексуалната част ти твърдиш, че нямаш никаква вина. Виж сега, когато някой се страхува от тебе, защото, примерно, тя се е страхувала от мен, разбираш, тя, примерно, не ми отказва, не такова, но реално аз съм се възползвал от това нещо. Затова аз съм виновен, защото аз съм се възползвал от това, че тя, примерно, било странно ми откаже нещо, какво се шис. Добре, да чакай малко. Че дискотеката и такова, то няма насилие, няма изнасилване. Какво те кара тогава ти да признаеш всичко? Какво те кара ти да признаеш всичко? Сложиха ми един член 5.15 склоняване към употреба на наркотични вещества с цел буцени действия, което е пълна измишлотина и фантасмагория. С цел да мога да му осъдят повече заради едни други хора там искаха да говоря едни неща, пък аз не исках да съдействам, разбираш? И това нещо ме кара да... Защото като има такъв член, те нито искат... Няма, че ви прекъсвам, може би избрал малко, въпреки че е бил виновен, избрал малко по-малкото зло в случая. Кирил, ако искаш във видеото, може да се включиш с обяснение и ти ще ти дам думата, ако искаш. Понеже виждам, че си... да обясняваме, какво... Не, аз искам, аз просто логически мисля върху нещата, които чувам. Янко, значи всичко, което разказва момичето е лъжа, включително и това, че на другия ден я изнудваш с снимка как и пикаеш в устата, така ли? Напротив, това не е лъжа. Нали, аз затова ти казвам, че не съм невинен. Разбираш? То така вече ми е трудно да разбера кое е станало и кое не е станало. Няма какво да разбираш, тук идваш, тук питаш хората в града, те ще ти кажат кое как. Аз съм отплясал. Хората са били с вас и знаят, така ли? Да питам хората. Аз ходя тук в града с гордо изправена глава, абсолютно всички ме познават, разбираш? Не пречи да продължиш да ходиш с гордо изправена глава, аз имам право да не ти вярвам, нали така? Ти мога да правиш каквото искаш, разбираш, ти си свободен. Аз съм включил делото. И друго, последно само, за да не влизаме, няма смисъл да спориме. Тук преди малко предложих на Кирил, защото... За какво да спориш с мен? Аз не виждам за какво ти мога да спориш с мен. Ами не спориме, де. Какво основание? За какво? Няма за какво да споря с тебе. Ти си каза твоята гледна точка. Кажи ми само последно. Ако смяташ, че си набеден, ако смяташ, че всичко е лъжа... Аз ти казвам, че не съм невинен, ти ми викаш, ако смяташ... Добре. Би ли седнал при най-добрия специалист на полиграф Тодор Тодоров за няколко въпроса? Разбира се, че бих седнал, да. Той съгласен си да дойдеш в София и да го направим. Да. Ето, Янко приема. Ама това е контент, вие си правите контент на мой гръб.
Ама сега дали е контент, дали не е контент, и на мене не може да ми държи сметка, ще направя видео за този случай. Янко, ако в смисъл нещата са как се представят, ако седнеш на детектора на лъжата, по принцип... Аз мога да седна. Да, смисъл ще докажеш, че нали, няма нищо друго, освен това, което по принцип Ако приемеш, че се прави контент да се защити обществото и съда е издал присъда. Аз дискутирам съдебно дело, завърших твое признание. Ти си признал. Слушай, Янко, тук момента е важно да се разбере. То е ясно, че ти си осъден и смисъл си признаваш и така нататък. Дали след като си излезнал от затвора, там след 3 години или 4, където си лежал, дали това би се повторило или се е повтаряло, или това е важно да се разбере. Какво означава повтаряло? Те говорят Визират Петра. Заради Петра. Какво визират Петра, нали? Виждате какво става всички, вие луди ли сте? Кирил, в краткото видео на няколко пъти го подканвам да застане и да каже неговата гледна точка и версия, нали така? Ами той може да изчаква да мине делото. Някакви хора и някакви такива работи, вие луди ли сте? Какви сте? Той може да изчаква да се мине делото, което нали... Утре излиза решението за ограничителната заповед. Мисля, че нали... Съдът по-скоро по-добре би решил от това да на видео и ние да го съдиме. Ама виж, аз говоря за нещо, което вече съда е решил. Аз за това с Петра не говоря. Ама ето той си признава, ние нали говорихме, че това се е случило преди 10 години, че той принципно може да е осъзнал грешката си, че се е реабилитирал. За мен е по-важно да се реабилитирал в мисленето си. Ами ти не можеш да гарантираш. Само той си знае. Евентуалната му среща с Тошко със сигурност би изчистила... То с въпросите на полиграфа нали, ще се разбере дали той се е реабилитирал в мисленето си. Абсолютно. Да, ще си изчисти имиджа, със сигурност. Това е най-важно. Той ясно, че извършил престъпление, направил е грешка, всеки може да допусне грешка. Не изключвам абсолютно никой, всеки може да допусне грешка. Важното е след тази грешка да не направиш втора. Абсолютно, да, абсолютно. Ма вие виждате как живеем, аз живея скромно, храна съм, нормално хода, тренирам, почти 24/7 съм тук на лайф, аз не се крия от никой, нямам... Вие виждате как живея, гледам си жената и децата, смисъл не... Аз съм за, Янко прие, организирайте по принцип полиграф. Добре. И въпросите да са свързани с изцяло... Ма той Тошко Тодоров ще ги задава. Не, аз ти казвам сега, смисъл, аз задавам условията в момента. Ама, Кирил, виж сега. Ето, аз задавам условията. Значи, той специалист, ясно, се казва... Добре, ето, малко да ти обясня. Той е специалист, ама ние трябва да го насочиме, нали... Аз ясно, че няма как да задам точните неговите въпроси, тъй като той е специалист на тази тематика, но аз ще задам пътя, по който да се задават въпросите. И пътя е... Той се запознае с случая преди да зададе въпроси. След излизането на Янко от затвора, през коя година? 2020 ли излизаш? Значи пътя, защото виж, ние не правиме пунтамара неща, които да обслужват някой. Пътя първо ще бъде това, което... Ама ние не обслужваме никой човек. Това е нека двойна... Да, и аз ще нека да почнем оттам да се види дали Янко е прав за случката и е бил принуден да признава. Почваме оттам. Аз не казвам, че съм виновен, но той признава, че е приложил някакъв насилие. Той признава. Какво значи някакъв насилие? Аз се възползвам от човек, който приема го е страна. Той признава, че е приложил насилие, нали, тогава. Идеята е след като излежал присъдата си, дали би го повторил. Това е важно. И дали го е повторил реално. Да. След 2019 година ме интересува мен. И щом те интересува. И аз заявявам, че ако на този полиграф излезе, че Янко е повторил или може да повтори, нали, аз ще се отдръпна, смисъл се отстека в контакт с него. Лично аз. Янко... Добре, ние пък заявяваме, че ще му се извиним. Янко, конкретно да те питам за делото, реплики, които казва момичето, неща, които правиш в детайли, ти не стоиш за тези неща, казваш, че може би не са се случвали, така ли? Не бе, няма насилие, кое не се е случило. Правили сме тройка, пили сме с брусък в дискотеката. Разбираш? Тук сме правили тройка, после нали оставаме аз сутринта, слушай се, сутринта не мога да я изпратя от наш човек. 3 пъти викам, аре да закарам, тя вика, аре още малко, не мога да я закарам до те.
чак на обяд и викнах такси вече, то вече не стана 12 половината. Но това няма значение, пак ти казвам, аз не съм невинен, защото нали съм се възползвал от ситуация, така нататък и така нататък. Но няма... Реално проблема е на следващия ден, когато тя е получила видеа и снимки, с които ти я заплашваш. Това реално е проблема, че не съм невинен. Нали ти казвам, че не съм невинен, но не е така, както ясно. Ако представя. А виж сега. Лошо момчето, няма вие как ги разберете. Добре. Така ли иначе ще го разкажа това в видеото този... Какво ще разкажеш и какво ще правиш? Какво си искам, това си е моя работа, нали? Аз не съм дължен ти дам обяснение какво. Ти си каза твоето сега мнение, за полиграфа ще направим, може би ще е втора част, второ видео и ще видим там дали се поправим. Искаш контент на мой гръб. Какво ти искам бе човек, аз съм дължен ти дам обяснение. Добре, успех ти пожелавам. Аз на изнасилвачите от България, ако чакай малко обяснение. Успехи на контента. Янко, ти си правиш контент, бе. Правете си. С това мога да изчистиш името си. Гледам това. Вие си правете контент. Гледай си, прави си, бе, никой не те кара нищо да правиш. В този момент Янко напусна лайфа и може би и разговор щеше да остане така, ако след малко не беше решил да се върне, но какво стана след завръщането му, ще видите в следващия епизод за чудовището от Плевен. Там нещата излезнаха извън контрол и двамата си разменихме обидни реплики. Благодаря, че останахте до края на видеото. Изнасилвачите са най-големия кошмар на всяко момиче и всяка жена. Те, освен емоционални убийци, често се превръщат в физически такива. По време на самото изнасилване всичко може да се обърка. Или ако самите изнасилвачи се паникьосат, че ще бъдат разкрити, понякога отнемат живота на своята жертва и се опитат да прикрият следите си. Също на по-късен етап, немалка част от жертвите отнемат своя живот поради невъзможност да се справят с самата травма. До следващия път, когато ще продължим разказа за чудовището от Плевен. Аз съм Краси Петров и смятам, че ние като общество не трябва да стоим безучастни. Тези момичета и жени не са сами. Събуди се старецът с него и аз се събудих. Спомних си въпроса, с който с нощи към съня отплувах. Да искам истина една, в това сгреших. Виж, в кръг около себе си въртял съм се в танц на дервиш. Но вече зная, истина лъжа няма. Ръка за ръка по света навсякъде двама преливат светове, да играят със светлината могат. Но не това е важно, а как ги използваш. Те са палитра, с тях рисуваш картина. На нея си ти, кой цвят ще доминира. Кое ще бъде скрито, кажи ми кое ще покажеш, кое е по-размито и кое ще подчертаеш. Всеки ще иска картината да оцени, затова поставяй винаги пласт от огледала и дим. Илюзията привлича отдалече всеки пътник, но предпазва от глупеца неподготвен и повърхностен. Ти поставяш пластове, линия след линия, принципът е същия в изкуството и религията. Чисто ли е сърцето, винаги ще съобразиш лъжата на истината да подчиниш. Искам отговора да намеря, истината от лъжата да отсея. Но даже ситото ми да е най-тясното, някак си все минават заедно. Искам отговора да намеря, истината от лъжата да отсея. Ще полудея, кажи ми кое е вярното, лъжа и истина, две половини на